Ефрейтор Тодор Иванов Петков, герой от 16-ти пехотен ловчански полк и гордост за България. Сред хилядите знайни и незнайни герои, защитили честта и свободата на България по време на Първата световна война, се извисява името на ефрейтор Тодор Иванов Петков, непоколебим войник, родом от село Новачене, Ботевградска околия. Служил в редовете на славния 16-ти пехотен ловчански полк, този безстрашен син на България се превръща в истинско страшилище за враговете, вдъхновение за бойните си другари и вечен символ на доблест и саможертва. Във вихъра на великите сражения между 1915 и 1917 година ефрейтор Петков получава 3 пъти най-високото бойно отличие на българската армия – орден за храброст, с което историята увековечава подвизите му. Първия го получава през 1915 година в боевете срещу сърбите в Поморавието и Косово в състава на героичната първа Софийска дивизия. Той проявява изключителна храброст, сражавайки се в Лесковас, Власотници и чак до Косово поле. За проявения героизъм получава своя първи кръст за храброст 4-та степен. Втория го получава на 2 октомври 1916 година. По време на ожесточените боеве в Добруджа, когато руско-румънските войски атакуват линията Топрахисар Кобадин Кокарджа, ефрейтор Петков изпълнява опасна разузнавателна мисия. В мъглата на нощта, със смела атака, той убива един, пленява 2 противникови войници и донася ценна информация. За тази геройска постъпка е отличен с кръст за храброст 3-та степен. Третия го получава на 25 ноември 1916 година. При Каракоюн той сам атакува пост от спешни конници, разпръсква ги и пленява оръжията им, доказвайки отново своята изключителна бойна доблест. За подвига си е награден с орден за храброст 2-та степен. Безчетни са случаите, в които ефрейтор Петков се впуска в ръкопашен бой, хвърля ръчни гранати в неприятелските окопи, пленява войници и донася трофеи. Истински ловец на врагове, винаги се връща с успех и с нова слава за българското военно разузнаване. На 20 декември 1916 година в района на Бабадаг той влиза в лична схватка с руски прапорщик, побеждава го и донася в щаба му личната му книжка, пълна с важна информация за руските сили. На 16 август 1917 година при нощно нападение край село Максисени ефрейтор Тодор Иванов Петков загива геройски, вписвайки името си сред вечните герои на България. Войниците от неговият полк събират 940 лева, които изпращат на неговото осиротяло семейство. Малък жест към паметта на велик човек. Погребане във войнушкото гробище при село Питолаци. Но делото му не е погребано, той живее в сърцето на България, в спомена на поколенията и в славна